Здравейте, скъпи приятели! С темите, които ви вълнуват, сега ще отговоря на въпросите, които изпратил Георги Петров, които са свързани с това дали ще има повече изпреварвания, ще станат ли по-интересни надпреварите предвид факта, че всички използват по-широки гуми, новите болиди са по-бързи и в крайна сметка какво ни очаква в тази посока. Това е една от основните теми, които вълнуват хората в Формула 1 в момента. На пръв поглед изглеждаше, че изпреварванията ще стават по-лесно, че ще бъде по-интересно в хода на състезанията, когато правилата бяха обявени като посока на промяна, но се оказва, че за съжаление не е точно така. Защото да, гумите са по-широки, автомобилите спират по-късно в завоите, но изпреварванията, аеродинамичните опашки зад тях са по-големи, но изпреварванията няма да са така лесни по няколко причини. Първо, че да, самата ширина на автомобилите се променя, мястото, в което ти можеш да влезеш, изпреварвайки свой съперник, е много по-малко. От една страна, от друга страна, по-късното спиране дава по-малки опции за атака. От трета страна, гумите тази година са с доста по-твърд състав, с по-твърди конструкции, износването им ще е по-малко и от гледна точка на спиранията в бокса се очаква да има също сериозна промяна. Говорихме доста с Пирели по време на тестовете в Барселона. Пирели в крайна сметка вече отказва да понасят всички негативи от това, че състезанията трябва да бъдат интересни, че трябва да се правят по 2, по 3, по 5 спирания в бокса. В същото време пилотите казват, ние не можем да натискаме достатъчно тези гуми, трябва да ги пазим през цялото време. Затова сега гумите са по-твърди, могат да бъдат натискани в много по-голяма степен. Даже една най-малка част от пилотите по-скоро се оплакаха от това, че ги загряват трудно, т.е. нуждаят се от 2 обиколки в квалификациите, за да направят най-бърза обиколка, ще се нуждаят в някои от състезанията, но там, където е по-студено, ще видим изобщо как ще се развият събитията в тази посока. Но най-общо казано, за съжаление, да, колите са по-атрактивни, по-бързи, но самите конкретни изпреварвания на пистата може би ще бъдат по-малко през тази година. Това е така най-общото мнение. По-важно е друго обаче, че ако колите са с по-изравнени възможности, говориме за автомобилите на водещите отбори, състезанията пак ще са по-интересни, независимо, че пряко няма да има същия брой изпреварвания на пистата, защото в конкретни състезания везните могат да се наклонят в една или друга посока, ако водещите отбори са с изравнени сили. Тогава ще бъде наистина много интересно, а пък конкретното състезание ще се решава от конкретната ситуация, от начина на каране, от начина на използване на гумите, защото не бих казал вече пазене, по-скоро използването, запазването на характеристиките. Роб Смедли в една от вечерите на пистата в Барселона каза, че гумите са много интересни, защото имат прекрасни характеристики, изведнъж губят сцепление, което също ще бъде фактор в една такава борба. Но иначе конкретно самите изпреварвания, напротив, по-скоро ще се намалят. Поне такива са предварителните прогнози. Да видим как ще се развият нещата в Мелбърн, след това Бахрейн, Китай и така нататък. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи въпроси, които сте изпратили.